Здравейте, казвам се Франциска Йорданова и съм студент трета година по журналистика и реклама в Шуменския университет Епископ Константин Преславски. Много се радвам, че има такава специалност там. Това беше моята мечта да завърша журналистика и разбира се, с практиката, която те ми предлагат и уменията и знанията, разбира се, да работя тази професия. Винаги е било моя мечта. Искам просто да им благодаря за всичко, което са направили за всички техни студенти. Те са едни от най-добрите преподаватели в цяла България. Това го чух в началото, но аз в момента мога да го потвърдя. И много се радвам, че съм част от този университет. И остава ми още една година и ще завърша, но живот и здраве. Благодаря ви отново, мои скъпи преподаватели, и ще се видим отново на есен.